Котел беше люта зима. Дълбоки пресни, студ и мраз. Там сянка някаква, незрима, промъкваше се късен час. О, неразумни юноше! Поради що се срамуваш да се наречеш българин? Или българите не са имали царство и държава? Толкова години са царували те, славни и прочутни по цялата земя. И толкова пъти са взимали данък от силни римляни и мъдри гърци. Паисий идва от Атон, историята си завършил. Поп Стойко среща го с поклон, не свалил чело да обърши. Паисий почна да чете. Поп Стойко в него се захласна. Свърши. Загледаха се те. Таз книга чудна и прекрасна. Душите сякаш им разтвори. Четете. Четете и помнете да не ви се подиграват чужди племена и народи.